Здравейте, аз съм Холи. Добре дошли отново в поредното видео на "Можете ли да продадете това?" Сезонът на къмпингите официално започна. Това означава, че клиентите планират фестивали, уикенди с кемпери, походи, барбекюта, дълги летни вечери на открито. Но важният въпрос тук е: можете ли да превърнете това сезонно вълнение в реални продажби? След малко ще ви покажа как наистина да постигнете страхотни продажби с тази гама, защото те съчетават лайфстайл и пътуване, релаксация, подаръци и тенденции за благополучие на едно място. Нека се потопим в темата. Сега си представете вашия клиент за момент. Натоварили са колата, палатката е в багажника, времето най-накрая изглежда добре. Те търсят онова усещане, което всички искаме през лятото. Свобода, по-бавно темпо, релакс, прости моменти с приятели и семейство. Най-добрите търговци разбират едно нещо. Клиентите не купуват къмпинг продукти само заради практичността им. Купуват ги заради преживяванията, комфорта, атмосферата, музиката, осветлението. И точно за това тази гама работи толкова добре. Да започнем с нещо малко, но изненадващо лесно за продажба. Тук имаме зеления мини високоговорител с кука за къмпинг. И честно казано, продукти като този почти се продават сами през къмпинг сезона, защото се вписват в различни начини на живот. Къмпинг, фестивали, разходки до плажа, градински партита. И точно това го прави търговски успешен. Той е компактен, преносим, презареждаем и лесен за носене. А вградената кука е най-важната характеристика, бих казала. Защото тя позволява на клиентите, те вероятно вече ще знаят как да го използват без да обяснявате, но тя позволява на клиентите да го закачат в палатката, на раницата си, може би на велосипеда си или дори на клон, докато седят навън. Така че те не са просто декоративни. Те са наистина полезни. Така че Bluetooth 5.3 осигурява на това наистина стабилна връзка. И опцията за презареждане, имате порт тук, който позволява да се зареди отново, така че е много практично за пътуване. Нека го включим. Режим Bluetooth. И красивият матово-зелен завършек. Наистина придава онзи вид за открито, който хората обичат по това време на годината. А след това имате и сребристия мини високоговорител със светлинен ефект в стил мандала. Нека го включа за вас. Това LED осветление наистина създава красива атмосфера. Има и тази малка примка, за да се закачи на нещо. И тези изглеждат страхотно онлайн. И така, можете ли да продадете това? Абсолютно. А следващия продукт залага на продажбата на атмосфера, което е много популярно сега. Това е лампата с ефект на пламък за открито. Това е тип продукт, за който клиентите не знаят, че искат, докато не го включат. Създава този топъл, трептящ ефект на пламък без истински огън. Така клиентите могат да имат тази уютна атмосфера. Без дим, без топлина и без никакви притеснения за безопасността, което я прави чудесна за къмпинг, кемпери, градини и всъщност има различни опции за осветление, за това горната част може да е многоцветна, докато долната светлина работи. Ако продължим да кликаме, имате тази бяла светлина, тук пак многоцветна и после тази оранжева светлина. И можете да оставите само многоцветната опция отгоре. Така че е страхотно за клиенти, които искат уютна атмосфера, но също така достига до по-широка аудитория, може би за партита или събития, защото имате всички тези различни опции за осветление. Модерно е и удобно, защото имате този порт за зареждане тук. Така че е презареждаема и отново имате кука. Обожавам куките, защото пак могат да се закачат на върха на палатката или в кемпера навън. Много полезно. И така, можете ли да продадете това? Да, ако наистина го предложите на тази лайфстайл аудитория. Ето къде продуктите за къмпинг започват да се пресичат с домашния декор. И това пресичане е мястото, където търговците могат наистина да увеличат стойността на кошницата. Сензорните лампи и кристалните фенери работят, защото не изглеждат сезонни. Те работят навън, но също така стоят красиво и вътре. Съвременните клиенти искат продукти, които се усещат гъвкави. Продукти, които работят във всяко пространство, било то спалня, офис, кемпер или градинска маса.
Тази гъвкавост повишава възприеманата стойност. Сензорните контроли ги карат да се усещат като премиум, а продуктите с премиум усещане се продават по-лесно допълнително. LED осветлението създава мека, приятна атмосфера. Това наистина го прави да се усеща много по-спокойно и релаксиращо. И това е всъщност нещото, което клиентите купуват. Тези вълшебни светлини с скъпоценни камъни са зашеметяващи. Те са толкова интересни, защото съчетават две огромни тенденции – кристали и осветление. Тенденции, които вече работят много добре сами по себе си. Така че, когато се комбинират в един продукт, той има огромен потенциал за подарък. Клиентите наистина обичат продукти, които се усещат като магически. Така че, когато кристалните форми светят, те мигновенно предизвикват емоционална реакция. Те работят особено добре в духовни магазини, магазини за подаръци, уелнес или като декор за фестивали или спални. Те са наистина лесни за използване с тази част за USB захранване тук. Така че, ако го извадя, ето тук го включихме в Powerbank, което показва, че ако клиентите ви пътуват, това е идеално. Просто вземете. Клиентите обикновено носят Powerbank със себе си, когато пътуват, а така получават осветление за палатката, кемпера или докато са в движение. И така можете ли да продадете това? Абсолютно. И особено ако ги осветите. Нека поговорим за нещо изключително практично – цитронела. Това е категория, която става почти задължителна всяко лято. Тук имаме огромни ароматни пръчици с цитронела. Проектирани за истинска употреба на открито, било то къмпинг, градински партита или барбекюта, те са перфектни. Хората активно търсят продукти, които правят тези моменти на открито наистина комфортни. Но важното е, че не продавате просто защита от насекоми, а не обезпокоявани летни вечери. Това е емоционалният ъгъл. Чистият аромат на цитронела носи и онази свежа атмосфера на открито, която клиентите свързват с лятото. А за клиентите ви, които искат нещо за закрито, имаме спрей за стая с цитронела. За търговците това означава, че можете да правите кръстосани продажби в няколко категории, например една за открито и една за свежест у дома. Тази гъвкавост увеличава повторните покупки. Следващия продукт променя леко настроението, но продуктите, които разказват история, са невероятно въздействащи. Тези ръчно изработени кожени дневници се вписват директно в културата на приключенията. Пътуване, творчество, себепознание, съхраняване на спомени. А дизайните с карта на света мигновено предизвикват емоция. Клиентите веднага се сещат за дневник за пътуване, скицник, пътешествие, лични размисли или документиране на приключения. Обгорените краища и обгръщащият ластик му придават истински характер. И тези продукти се усещат наистина лични, което ги прави чудесни за подарък. Ето защо дневниците се продават толкова добре в магазините за подаръци и лайфстайл. А екологичната хартия е допълнително предимство при продажба, наистина силен аргумент за съвременните купувачи. Въпросът е, можете ли да продадете това? Да, особено ако сте лайфстайл магазин или такъв за подаръци. Продуктите за къмпинг не винаги трябва да изглеждат груби. Понякога всъщност се продават по-добре, ако носят спокойствие. Тези продукти за чай са перфектни примери. Комплектът чайник Travel Mountain превръща чая в преживяване. Той е преносим, но елегантен, а планинският дизайн създава спокойна и осъзната естетика. Този продукт наистина се продава, когато клиентът си представи моментът на тихите сутрини, на гледането на изгрева, чай навън, по-бавно темпо. Тази емоционална картина е това, което продава продукта. Стъклените бутилки за чай с скъпоценни камъни пасват блестящо тук. Те съчетават чайна култура, преносимост, уелнес, кристали и устойчивост в едно. Това са интересите на много клиенти, събрани в един продукт. Отделението за камъни може да се персонализира, а такива продукти създават по-силна емоционална връзка. Клиентите чувстват, че това го прави по-личен за тях.
Това може да изглежда неочаквано за сезона на къмпингите, но уелнес продуктите вървят много добре с категориите за пътуване и отдих. Спрея тоник с хамамелис наистина работи отлично, защото успешно решава различни летни проблеми. Било то силна жега, неприятна сухота, уморена кожа или необходимост от бърза и освежаваща хидратация по време на пътуване. Този продукт е чудесен избор за всеки, който търси лесно и приятно облегчение през горещите дни. Направени са с чист хамамелис и етерични масла в Шефилд, като се вписват идеално в сериите за грижа за себе си и благополучие. Всички продукти, съчетаващи практичност и благополучие, наистина създават лоялни клиенти. Те са много малки, идеални за използване в движение и са много лесни за употреба, което ги прави идеални за вашите витрини за къмпинг и пътуване. И накрая не можете да отидете на къмпинг без чанта. Тези конопени чанти работят, защото съчетават устойчивост, практичност и занаятчийска изработка. Те са достатъчно издръжливи за преходи и пътувания, но и достатъчно стилни за ежедневна употреба. И клиентите все повече искат продукти, които се усещат автентични, продукти с история, продукти с майсторска изработка. Те не се усещат като масово производство и това има все по-голямо значение на днешния пазар на дребно. И точно тази комбинация е причината те да продължават да се продават толкова добре. Тези чанти са проектирани и изработени от местни предприемачи в Катманду, Непал. Тази културна връзка им придава истински характер. Те не се усещат като масово производство и това има все по-голямо значение на днешния пазар на дребно. Те са практични, здрави, функционални и визуално отличителни. Тази комбинация е точно причината те да продължават да се продават толкова добре. И така, можете ли да продадете това? Да. Но търговците, които продават тази гама, няма просто да изброяват продукти. Те ще продават усещането, атмосферата, начина на живот около сезона за къмпинг. Защото тук не продаваме просто продукти, а продаваме моменти. Благодаря ви, че гледахте. Моля, харесайте, коментирайте и се абонирайте и ще се видим в следващото видео на Можете ли да продадете това. Чао!